Ние през това време сега ще покажем една много пищна трапеза, най-обсъжданата в последните дни в социалните мрежи. Знаете, Националната галерия и ето тези, след изложбата на Ода Жон, почерпката. Това са, разбира се, и картините, за които се говореше много по-малко. При нас е министъра на културата Боил Банов. Добро утро и добре дошли. Здравейте. Мислех да сложа 2-3 плата, като хората да ви посрещнем, да бъде... И да разсъждаваме. Добро утро и добре дошли. Добро утро. С лекота и с хумор, защото аз видях много омраза около цялата тази полемика, да ви кажа честно. Но едно разбрах, в България поредно потвърждение и доказателство. Ако публично лице, пък да не говорим официално облечено, бъде снимано в близост до храна или потребявайки такава, ако пък има и месо, става страшно. Ако искате да започнем първо с вашия коментар, изключително ожесточени спорове текат. Дали това е трябвало да се случи на това място точно, в галерията. После ще ви дам и цитати, според които вие, ако сте министър на място, би трябвало да го забраните това нещо. Но първо вашия коментар. Като Боил Банов първо, а после и като министър. Той като Боил Банов и като министър, то в случая едно и също. Аз... Цензура в Европа няма да върна. Това, което... Ще дам веднага един пример, за да стане много ясно. Това, което говорим и което е огромен проблем, не само в България и в цяла Европа, за свободната журналистика, за това да не бъде моделирана, да не бъде притискан журналиста. В изкуството не го говорим, защото то се забрави. От времето на социализма, когато говорихме за цензура в изкуството, след това той изчезна като феномен, поне в Европа. Ако сега успеем да го върнем тук на дневен ред и ако аз направя подобен акт да санкционирам някой директор на галерия или художник или артист за това, че се е изявил себе си, за това, че е показал нещо, за това, че е бил провокативен, това означава да влезем в аналите на европейската история и наново да върнем един феномен, да го прикачим към проблемите с свободния журналист и да въведем една много интересна тема в европейския дневен ред. Така че това никога аз не мога да направя при положение, че това е акт на изкуството. Това е акт на самия художник. Той го плаща, той го организира. Обаче Ода Жон прави изложба, а това е почерпка, която е извън или след изложбата. Такъв е контекстът, че това се превърна сякаш в самото събитие. Това, което се случва около масите. Смятате ли, че... Аз и това се питах, разсъждавайки в тази ситуация. Поканените не са знаели точно, не, че това ще е глава. Доколкото аз знам, не са знаели. Питка, и малко е... Влизат ли те в ситуация на жертви на контекста? Вероятно. Тя това е и търсила. То се вижда. Тоест, ги е за да направиш една маса от обикновения коктейл, който те са очаквали, да направиш едни голи тела от месо, то е много интересна провокация. Аз съм си мислил, ако бях там, какво щях да направя? Ако тоест, бяхте там, какво щях да разчиниш, да направите? Как посягаш да разчиниш голото тяло? Имайте предвид, че тук е много важно, че първо тя носи провокация в цялото си творчество и в цялото си развитие, и второ тя не яде месо. А нарочно ли според вас, сметнат ли е този ефект или не е сметнат? Малко е като да те поканят на театър, ти да отидеш, ама да се окажеш, че си на сцената, пък не искаш да играеш него. Вижте, търсено ли е това? Онзи ден бях в Санкт-Петербург. Гледах на Фокин един много интересен спектакъл. Не казвам хубав, не казвам добър, казвам интересен. Където ни вкараха зрителите в действието. Никой не ни е обяснил, никой не ни е казал. Това, за което вие говорите. Почти да ни изкарват по сцената, да ни връщат, да ни връщат рисовки, да ни опипват, да ни дърпат. А на вас не ви се участва в спектакъла? Или никой не ви е питал? Никой не те пита. Съвременното изкуство е такова. То е различно. Хората искат да се себеизяват. Искат да се докажат по някакъв техен начин. Извън темата за изкуството, виждате ли нещо друго? Защото аз видях и коментари. Нека да цитирам, например, какво казва бившия министър на културата и настоящ председател на Комисията по култура Вежди Рашидов. В цял свят държавния музей е съкровищница, в която се съхранява изкуство. У нас е място за плюскане. Не мога да го приема. Има си месарски магазини, има места, където се ядат кюфтета. Какво прави принципалът на директора на Националната художествена галерия? Освен това каза, че това са, някъде видях цитати, соросоиди, капитал и така нататък. Има вече и такъв нюанс, който е извън естетиката и изкуството. Вашия отговор. Вижте, аз на Вежди Рашидов няма какво да отговарям. Той е един гениален творец. Като всеки гениален творец, той
има право на своите възгледи, на своите мисли, особено той пък, който е бил и в администрирал културата, той има право. Чудесно. Аз не мисля така. И, между другото, тук ще кажа, някак се очаквате, че... от вас да вземете, може би, да, имам чувство, че се очаква директорката, изпълняваща длъжността, да бъде санкционирана. Такова очакване, чета в... Няма да бъде санкционирана. Няма да върна цензурата в България. Чудесно е, че се изказват хора. Това желание за цензура ли е? Което така ми цензура е, специално, ми цензура е да казваш държавата да каже това може и това не. Тя може да го каже в няколко случаи. Те са много ясно упоменати във всички харти и споразумения. Когато има склоняване към детска порнография, да. Когато има склоняване към тероризъм и... Според вас, чувствителен ли е на тази тема, господин Рашидов, на тема маси и такъв вид провокация с месо и с други напитки? Вижте, аз знам, че самия Рашидов ме е учил мен, да. Като съм бил заместник-министър и сме били много близко, на това, че в галериите, в музеите трябва да има свобода. Mm-hmm. Това е най-важното, да има свобода. Свобода, автора, твореца да се изяви. Аз това го разбрах. Защо в момента взема тази позиция, не мога да кажа. Питам ви дали има и някаква друга цел, свързана с кадрови решения или промени в случая. Има ли такава цел? Не мога да кажа. Аз този директор, за това съм го сложил там. Между другото, тук ще кажа, това го правя в чест на Светлин Русев. Много пъти сме водили с него разговори, двамата, как да се развива галерията, какво бъдеще да има. И този директор, на който съм се спрял, е най-обсъждания, който двамата сме... Тогава, като за сте за провокацията и за свободата, ето още една провокация, предложение от едно от многото в социалните мрежи. Иван Бакалов коментира журналиста: в Русия на времето изядоха торта с формата на Ленин, имаше идея. Подемам инициативата да направим перформанс, да изядем Борисов, направен с глава от тиква и тяло от луканки. Съгласен съм и на вегетариански вариант и главата да си е от цяла тиква, а тялото да е от тиквеник. Това нещо как ви звучи? В продължение на идеята за свободата на изкуството и на словото. Във всеки случай ще кажа, че в Русия съвременните изкуства са най-толерирани. Което може би е много, много интересно. Нали? Ние сме усещани, че там има едва ли не малко по-специфични условия. Там такива художници придворни, които могат и в различни видове да обрисуват и с камъчета, да ги направят. Са, да те са най... Съвременните изкуства, да. Говоря за такъв тип изкуства. Провокативни, агресивни, които искат да внушат, които искат да провокират нещо в зрителя. Те са толерирани. Те имат знак за свобода. Може всичко друго да бъде ограничавано, но изкуството не. Ако ние подскочихме на това месо, какво ще стане, ако направим от тиква перформанс в страната? Важното е дали го прави творец, първо, второ, дали е направено добре, и трето, разбира се, че ние като зрители можем да дадем своята оценка. Има ли спор между различни групи, кой го прави и защо го прави точно той, а не аз? Въобще винаги непоканените на всяка една маса са винаги много гневни, защото винаги масата има капацитет и винаги някой го няма. Не мога да коментирам това. Аз знам, че когато... Вижте, много самотно нещо е творец. Дори вас, журналистите, когато ви нападат, вие все пак... Имате зад гърба си хора, има редакция, има телевизия, има студио, има все пак някой, който да ви бъде съпричаст. Творецът винаги е сам. Той тръгва, прави нещо и не знае дали няма да бъде оплят, оплют, усмян, дали това няма да, да се приеме лошо. Той е сам със себе си. Когато започнеш да го цензурираш, когато започнеш да му казваш още преди да е почнал да работи, че може би това няма да е добре, това няма да е тук, няма да се изложи там, не бива да се прави. Това е много страшно, защото тогава идва автоцензурата и тогава се губят цели поколения. Ме да кажем не на авто и цензурата, и на цензурата. И ви благодаря за участието. Гледната точка на министъра на културата. Имаме много други теми, но предлагам да... Но беше по-хубаво, че се фокусирахме този път точно върху тази и точно върху една. Боил Банов ни беше на гост. Много ви благодаря.